Overdrive, UPG, Autostate, 3M Partners, Авител, Кацарски, Авал. Благодарим за медийното партньорство на CarsBG, Car Market, iNews, GPM, плюс подкрепата на всички автомобилни форуми и най-вече на най-шумната публика! Дами и господа, Ива Русинова! Михаил Косев! Ето това е шоуто, скъпи приятели, ето това е настроението! Това е екшена, който всички ние чакаме! Ива Русинова и Михаил Косев, дами и господа! И така, скъпи приятели, както виждате, въпреки мокрото време, уау! Най-сърцатото момиче! Ставаме ли свидетели на един истински екшен? Ива Русинова! Михаил Косев! Девичева София! Май малко позамери се на гуми! А това, уважаеми дами и господа, се казва един истински бърнаут, единствено и само заради вас. Най-хубавата, най-шумната и най-мократа публика! Вътре! Всичко вътре! Всичко вътре! Всички в бокса! Ива Русинова и Михаил Косев!